Само удоволствие за мен да бъда тук, за първи път съм тук. And I appreciate very much that the family of the fly fishing people is steadily growing year after year. And that looks me forward very positive. Наистина оценявам, че семейството на риболците с кохара сте всяка година и това е много позитивно. Because we fly fishers, we have a good connection or a strong connection to support the environment, you know? Понеже ние риболците на кохара имаме голяма нужда да подкрепяме природата, да поддържаме природата и околната среда. We are not those people who hit every trout on the head. We are those people who play and catch a fish very carefully and release it mostly. So the matter of sustainability is very important for us. To have a steady growth of the fish population. Това е много важно да имаме стабилна популация от риба, да се развива. I would like to demonstrate a little bit of fly casting, beginning with the history of fly casting, where it came, the different types of casting styles as well, and the development of the Gebetzeugler style. Би искал да започна с малко история за флайкастинга, за развитието на флайкастинга и за Gebetzeugler стила. Let's start. Maybe as you know, about 2000 years ago, flycasting officially was developed in Macedonia. Maybe at that time Macedonia was a part of Bulgaria. So maybe the Bulgarians have invented flycasting. Само не го казвай на македонците. Само не го казвай на македонците. Може ли да го цитираме? Не, не. The people in this area, they saw that the trout were jumping out of the water and taking flies from the surface. So they were thinking about, they said, well, let's try also to catch the trout with something like a fly. So they started with a natural fly, but found out that when casting with maybe a broomstick and a rope made out from horse hair, they lost the natural thing. So they tried to start to make a synthetic, some natural materials, synthetic fly, and present to the fish. По-различен начин и затова са направили мухиковите мухи от синтетична материя A Latin writer explained later on in his book how to tie a red spin with wool and with a hat on. Санто описал в своята книга, когато става за Елинес, Натура Италия, как се вързва рецепина с това време. This knowledge about fly casting ran then from Austria to Germany. A center of fly casting was then in the northern part of Bavaria, in Franken, on the Wiesent River, a very famous sport fish. Преминало от Австрия в Германия, потом в Бавария, на реката Wiesent River. And then in Belgium, in Divide, it went down to Spain. The French people created their own history of fly casting, and then come over to the Britain. To the British, they made something like a leather of
След това преминало през Испания, по-късно разпространил се там и след това достигнал и до Англия, до острова. И испанците създали своя система, която нарекли Испанците създали свои собствени мухи, и до ден днешен са по-различни от другите мухи, които са свикнали да видели. В Англия, в южната част на Англия, се практикува мухарския риболов на известните карстови реки, като Тес, Ичен, Невън. Разликата е, че изнасянето отстрани и минаваш отдолу, отгоре. Отдолу, отгоре. Това е американски и английски стил. Като чистачка. А тук има кръгло движение. Под върха на вензата, над върха, под върха и над върха. Това е разликата. Английски стил. Гебет с Ройкинс. Виждате разлика? Предимството на ГБЦ стила и разликата с английския стил е, че по английския стил често се налага да се изчупа китката земята кива в тази тръбнина и може би се уморява в един момент това екрана. И по този начин често се случва по английския начин мухата по-лесно, тя отива назад след стопа, да се закачи в тревата или в храстите зад нас. Продължава надолу. Ето какво се случва с гебетсройтите стила. В този случай тя отива нагоре. Много предимство. По този начин не се пресича при лупа, при оформянето на турбата отпред и могат да се замятат доста тежки мухи без. Може би отстрани да замята много лесно и да постави мухата под храст. По този начин, ако има храст, може много високо над храста да вдигне линията и да заметне.
problem, you have to imagine that out there, there is a glass ball, and this glass ball is standing in a right angle to the earth, and your tip of the rod, all the energy, has all the control alongside this imaginary glass ball. Представете си, че има стъклена стена отстрани на вас и всеки път, когато изнасяме ръката назад, върха на пръчката трябва да се движи плътно по стената. Понеже анатомично сме така зададени, че трябва да се изнасяки се назад. So I have to stretch up at the angle of the back hip hop, you see? I have to create a very narrow loop on the back hop. You see how narrow it is. Трябва да създадем много тесен, тесна турба. Замятането назад е по-важно от замятането към целта. Не, напред, след като вече се е създал добра турба назад. Просто натиска. Ако създадем голяма турба, не чувстваме толкова добре шнура и натоварването във вълците и при замятането напред се получава спагет. Следващия път, като отидете за риба, наблюдавайте повече задното си замятане, задната турба, какво се случва с нея. И също така, много добре е да използвате, ако чупите китка, велкро или просто в ръкава на ризата въдицата, за да не чупите китката. Просто едно търче да си залепите. Защото с меката китка отнемате цялата енергия от натоварването на въдицата. Също така едно от основните проблеми на чупенето на китка е, че мухата отива надолу към водата или към храстите и се закатва. Използвайте ръката си като локомотив. Под върха на вълцата, над върха на вълцата, да минава турбата. Над. Хванете ръката. Ако го направите, ще замете няколко метра по-надалеч. Около 1.5 на задното замятане е стопа и около напред. И часовника не е кръгъл, равен. И затова имате 1.5, 1, 12, 10.5. Просто в една линия, в една равнина.
A very important thing, and this is a mistake, when they are passing, they are holding the line in a wrong way. What they are doing is they hold the line with some finger, like that, taking a cut, and then taking that. Някои хора хващат линията като чашка кафе само с тази линия. Това е грешно. Много е важно да не седи просто тук правата ръка, тя трябва да върви паралелно с дясната. Гърдите ви, за да може като се линията, това създава напрежение и тя ще се изстреля много далеч. Разликата е, че изнася линията отстрани и минаваш отдолу, отгоре. Отдолу, отгоре. Това е американски и английски стил. Като чистачка. А тук има кръгло движение. Под върха на вейцата, над върха. Под върха и над върха. Това е разликата. Английски стил. Гебет с ройте. Виждате разлика. Предимството на геометрия стила и разликата с английския стил е, че по английския стил често се налага да се изчупи китката земята в тази равнина и може би се уморява в един момент това екрана. И по този начин често се случва по английския начин мухата по-лесно, тя отива назад след стопа да се закачи в тревата или в храстите зад нас. Продължава надолу. Ето какво се случва с Гебертсройте стила. В този случай тя отива нагоре. Много предимство. По този начин не се пресича при лупа, при оформянето на турбата отпред и могат да се залятат доста тежки мухи без. Може би отстрани да замята много лесно и да постави мухата под храст.
По този начин, ако има храст, може много високо над храста да вдигне линията и да заметне. And all of the struggle alongside this imaginary glass. Представете си, че има стъклена стена отстрани на вас и всеки път, когато изнасяме ръката назад, върха на пръчката трябва да се движи плътно по стената. Because our problem is, from the anatomy here, that our heart is fixed here. So when I start, I can't be backwards. I have a straight arm, then I go close here, to the elbow. Понеже анатомично сме така зададени, че трябва да се изнасяхи се назад. Трябва да създадем много тесна турба. Замятането назад е по-важно от замятането към целта. Не, напред, след като вече се е създал добра турба назад. Просто натиска. Ако създадем голяма турба, не чувстваме толкова добре шнура и натоварването във вълците и при замятането напред се получава спагети. Следващия път, като отидете за риба, наблюдавайте повече задното си замятане, задната турба, какво се случва с нея. И също така, много добре е да използвате, ако чупите китка, велкро или просто в ръкава на ризата въдицата, за да не чупите китката. Просто едно търче да си залепите. Защото с меката китка отнемате цялата енергия от натоварването на въдицата. Също така едно от основните, проблеми на чупенето на китка е, че мухата отива надолу към водата или към храстите и се закатва. Използвайте ръката си като локомотив. Под върха на вълицата, над върха на вълицата, да минава турбата. Хванете ръката. Ако го направите, ще замете няколко метра по-надалеч. Около 1:30 на задното замятане е стопа и около напред. And
I have 1 minute, 1, 12, 11, 10 in one line. И часовника не е кръгъл, равен. И затова имате 1,5, 1, 12, 10 и половина. Просто в една линия, в една равнина. Някои хора хващат линията като чашка кафе само с тази линия, това е грешно. Много е важно да не седи просто тук правата ръка, тя трябва да върви паралелно с дясната. Гърдите ви, за да може като се линията, това създава напрежение и тя ще се изстреля много далеч. Той го сравнява с гребането. Двете ръце работят заедно. Да се изправя лесно. Много често вижда хора, които напред и назад, нагоре и надолу и по този начин линията напред пада, колабира просто, нагърчва се. Ако правите двойна тяга, трябва да е напълно различно. Това не е двойна тяга, това е просто земята не пее с двойна тяга. Всички движения близо до тялото са по-лесни, отколкото далеч от тялото. С рязко спиране. Линията издърпа линията и по този начин ускорява скоростта на линията. Като погледнете назад, трябва да е в тесна, тясна турба и да пада, ако оставите на водата, права. Това се случва по едно и също време. Ако направите това на предното замятане, ще формирате тейлинг луп, тейлинг турба, което значи, че лидера ви се оплита в долната част на турбата. Много е важно започването на втората част от двойната тяга да започне след като върхиновицата е преминал 12 часа, не по-рано, защото това ще доведе до тейлингово. Това по-късно, за да не се получи това нещо. Ето, ако по-рано го направи, предварително издърпа, се образува оплитане, тейлингово. Като свиска опашка.
Назад? Добре. Но напред не, не трябва да се избързва с издърпването. Трябва върха да премине 12. Добре. Да, много е лесно да ти го обясня. Когато бе 12 часа, тогава започва да издърпва с другата ръка. В същото време по-късно. Така по този начин създавам много тясна турба, която може да се вреже във вятър. С по-дълга линия и имате шнур изваден от тук, често се случва това. Линия да се оплита и спира на първия водач. Бите ценно време, ако се налага да разплитате, рибата скача и се събира мухи. Оформяте тези турби тук, за да се създаде с един и същ размер. Събира линията, течението е хваща, ако просто я пуска, течението е хваща и от нас на назад. Може да използва турбата, в която си слагаш линията, кошница. Проблемът е, че с тази кошница може да се превърне в воблер в реката, защото все пак ти си. Това е добре да използвате лявата си ръка. Оставате първата част. Правите един голям луп. Втори по-малък, трети по-малък, четвърти. И по този начин има. И когато отварям ръката си настрани, така че да е отворена отгоре и отпускам един по един и когато реша да пусна всичките, просто отварям ръката и се изстрелва. Това идва с практика. Още едно нещо, което бих искал да покажа. Не е лесно тук. Камъни и тревички. Покажа за наистина голяма дистанция. Това идва от състезателния кастинг. Как да изстрелите голямо количество линия? Не се изтрелва, защото тревата му хваща. Виждате го, остава назад да се отвори хубаво турбата и изстрелва напред. Uh,
Благодаря ви за вниманието. Това беше първата част. Благодаря ви.